Гледате! Здравейте всички, които ме гледате, аз съм Денис. Ще играем на Soccer Stars. С мен е Мирко и сам. Не първи! Не! Прътнали! Да играем на мини-геймс. Гледайте са! Спина Нуин! Гледайте са! 500 хиляди! Гледайте хора! Гледачи ми даде! Гледачи! Гледайте, ще ми се пълни 1 милион. 2500. 1 милион. 100. 10 хиляди. 1500. 2000. Вапте по 1 милион, Мирко! Вапте по 1 милион! Дала да успееш. Явно ще спечеля. Сега парчета. Кажи, че преди имах кенгурото. Бора кенгуру. Спинчи! Сериозно даде едно спинчка. Мисля, някой ме му дава. Да, гледаме бъдички. Сега трябва тук. Мире, успокой се. Чува се във видеото. Гледайте, ще ми излезе. Ще ми излезе. Още един спин. Има пак. Айде. Още едно спин ще ми даде. Гледайте, джакпота. Не ми хареса. Трябва да се спреда 5. О, гледайте. Ще ми влезат с 500. 1 милион. 1500 миле! Ай, сега кикаме. Гледайте, хиляди пари са бе. Още ли го има това португалското? Дед залагаш на турнамента. Да, даваш по 200 и... Къде бе? Не, папа, якай! Ай, няма го бе. Няма го португалското. Ама не тук. Давай португалски турнамент. Едно. Играй се на един гол. Не, аз не искам. Терария ли? Фаул! Драго Лохът. Гей, таз. Чаква, за какво говориш? Какво се разказваше? Играли трябва да си правиш графика на гласи за излище такова. Има много гучна графика, трябва да я видите. И матка! Гледай всякакъв гол ще се натика. Дала. Да? Сега логиката е на илюминатите. Не! Айде, готово ми. Бум! Открива се шанс за Денис. Да видим. О, той ни пипа топката. Дали са ще Не, така. Да, давай. Не.
Как ще отиде назад, бе, моето момче, бе? Ари, играй. Толкова направи, бе. Всяко направи. Место! Не, с другия не мога. Да. Само си си. Той какво ще направи? Де го учи? Какво ще направиш? Какво ще направи? Виж сега, гледай Какво какъв ще гол. направи? Ако беше го оцелил, мамка. Дай! Браво! Бум, бич! Ти за него ли си или за мене? За тебе, аз... Сега с врата ли да играя? Да. Аз не знаеш, че няма да вкарам. Фак. Няма вкара! Виж го, няма да вкара! Нерва се. Айде, ниво 2 си пак. Не гам какъв зарежда. Пак той първи! И гаси на хаосното. Михал стои да си нахален, че да иска да Как лаги, гледай, какво е в този лаг сега? За какво ми лагиш? Да се махни, да искам да се махни. Махни се. Махни се, май се махна. Бих, yes! We are the champions, my friends. Ама да знаете, че с телефон е много трудно да се. Дай да ми мека скопре. Гледам как играят, бе. Ай, мърдай ти, бе. Ай, да гледам как играят, бе. Още спърна пауза, като играят, ще пусна. Ето ни отново. Радост. Они. Хайде, играй. Още пара сега. Не, бе! Бе, защо го мръдна, бе? Не това. Помогни ми малко, точно те. Защо? Айде, играй. Бум! Мора са ни ga пипай. Този е голям. Гол! Финал! We are the champions, my friends. Ай, сега се... Каква формация? Каква формация? Аре, играй, бе. Аре, бе. Ко стана, бе? Май га мръднеш ли оттам, бе? Абе! Затапих ли те? Аре! Ко стана? Да видим колко си тъп. Леле, колко си тъп. Няма смисъл от тебе, колко си тъп. Как няма да се удари в играта? За си беше жив гол, бе. Аре, бе, трябва бил, бе! Бих се много, за да стигна до... Той един някой на другия ми дари. Да ми позволи да вкарам, много съм се бил. Да.
да направи то. И голям гол. Това гяди. Бързо. Ай, то как се затвори там, бе? Айде, мърнах топата, където ми трябва. Няма да пробвам с вратаря. Защото знам, че няма да влезе. Така ще го избия. Няма да вика. О-о. Второ място. Ще ми даде някакви пари. Добре, благодаря, че гледахте. Аз бях Денис, тук с мене беше Мирка. Той не че много говореше. И се видим в следващия клип. Чао, бай-бай!